stabbing of a man in his 40s in Belfast late last night. Това са реални кадри. Суданец коли невинен младеж. Преди това го ръга с нож и след това го коли. Това става в Белфаст, понеделник. Кадрите са ужасяващи. Още по-ужасяваща обаче е рутината, с която суданецът коли младежа. Обикновен местен жител. Изрод коли с рутина, по която си личи, че не му е за пръв път. Той вероятно е влезъл с виза като обикновен работник. За последните години в България са влезли и работят над 100 000 души от трети страни, сред които Индия, Бангладеш и Пакистан. За същия Пакистан, свързан и с Осама Бин Ладен, миналата година правителството на Росен Желязков реши да внася работници с полети 7 дни седмично. 7 дни седмично. Средно всеки ден ще пристига самолет с пакистанци. Сега виждате реални кадри малко преди смъртта на момчето, което арестуват. Какво се случва? Индийски мигрант го наръгва с нож. Лъже полицията, че е било самозащита след уж расистско нападение. Лъжата излиза наяве, след като от камера наблизо се вижда, че индийският мигрант заколва безпричинно и хладнокръвно младежа. At the moment you are under arrest, that's for assault, so you do not have to say anything, may harm in defense if you do not mention when questioned. Същата Индия е любима на нашите бизнесмени, в кавички, защото е имало много материал за експлоатация оттам. Български младежи завършват училище и няма къде да работят. Ако питаш работодателите... Стотици хиляди млади хора има, които не работят, защото не искат. Защото не искат. 1,5 милиона българи не работят. Те просто не искат да работят. Истината е, че нашите пишман бизнесмени не наемат български безработни, защото не искат да плащат нормални заплати. Друго си е на индиеца да му дадеш една минимална заплата и да ти бачка като роб. Плащай нормални заплати и да видим дали тогава няма да искат да работят българите. Ама не ви излизали сметките. Ами тогава отидете и протестирайте пред тези с ВЕИ-тата и политиците, които проектират ВЕИ-тата и ви спряха ефтините енергоресурси от АЕЦ Козлодуй и от Русия. За да могат да печелят те с техните ВЕИ-та. Пред тях протестирайте, а не си го изкарвайте на младежите. А сега какво внасяте? Роби. Вие на робовладелците ли си живявате? Само, че така наречените ваши роби са от най-рисковите места на света. Тероризъм, ислямизъм и какво ли още не. Вие ще понесете ли отговорност, ако някой изрод, като суданеца в Белфаст, заколи като животно някое невинно българско дете? Ами ако това е вашето дете, пак ли ще мислите като бизнесмени, че сте спестили 14 лева и 30 стотинки? И ако за вас, пишман бизнесмени, бъдещето на България е българите да бъдат заменени с индийци, то вярвайте ни, ние, не бизнесмените, ние българите няма да ви го позволим. Вижте какво става в Белфаст и в цяла Британия. Това ли искате и тук?